Здравейте, мили мои харибота, и добре дошли в едно ново видео, където днес ще играем игричката Антарктика 88, което трябва да е някаква страшна игра и се намираме, както може да познаете по заглавието на играта, някъде на Антарктика. Тази игра ми беше предлагана много от вас, така че да знаете, чета си с коментарите. Също така, ако видеото ви хареса, искате още подобни видеа на тази игра, защото би трябвало да имам поне две видеа на тази игра, ударете бутона за харесване, абонирайте се, станете Харибо, в Съндехи видите има Харибо мърч, а в GPBG е мой спойте кода Хари за още 5% бонус намаление на всеки импрукт по всяко време. Разбира се, първото нещо, което ще видим е настройките. Има резолюция, фулскрин, език, графики, музика, звуци, сензитивити. Добре, доста хубави настройки. Има и контрол между другото. Нека да се каме New Game, Quality, Normal. Чай, нека да изберем... Да, на Normal се отдезна. Не знаеш, че има трудности. Явно това е нещо като грани, никакъв да снявам. И друго, което събравих... Добре, че е интрото на играта е сега. Това би трябва сме ние, предполагам. Историята на играта е, че баща ни... Чай, пикъпа шотган. Брат, ние веднага ли почваме да се бием? Break the lattice above the large container. А това трябва да чупим. Историята е, че баща ни е на някаква експедиция в Антарктика и последните няколко седмици нямаме никаква комуникация с него и неговия лагер, нали така казано. И сме решили да дойдем да проверим какво става с нашите други трима приятели би трябвало. Но май сме сами, тъй като гледам, и веднага не пуска някъде в играта и това е много странно. И другото, което забравя да коментирам е, че някъде в минуто имаше долу в един ъгъл нещо, като еди с колко часа остава докато стане ден в самата игра, така че явно наистина има реален ден и нощ в играта, което е много интересно. И това тук мога да правя? А, да го преместя! Значи мога да скачам, понеже нямам друго оръжие, това би трябва да го щупя с помпата. Добре. Нека се презаредим и ние да видим. Find a way out to the surface. Да намерим някакъв път, за да отидем до... нали, до горе. До светлината. Еу, ма тук това е блокирано. На другата страна какво... Оу! Е! Какво е това вече? Майко ми, добре. Два патрона и това е готово. Този рак или каквото е. Но ще ми трябват още патрони. Вау, каква е тази игричка между другото? Боря за предложенията, защото не съм приемал всякакви предложения за игри. Оп! Чух някакво друго. Някакъв насам мога ли отида? Ами не точно, това е явно тяхна дупка. Аз не мога да се боря в тези. Не знам, много екшън, някакви неща се случват тука. Така да, това сме и ние, знаем. Трябва прескочва. Кажат се прегат се прегат. Това на руски язик ли? It seems I have to jump. Изглежда, че трябва да скачам. Моля да скачам с това. Но, явно ще трябва да се замине. Някакво го прави това. Защото като го нося и него и... О! Почти не мога да скачам. Добре, тебе с един патрон те подготвихме. Трябва да клякаме, трябва да ставаме, трябва да спринтираме. За една... Оп! Така, иди си готов. Значи имаме живот, имаме и някакви метки, които може да вземе или да откриваме някъде. Но сега не сме открили нищо. Останаха ни само 6 патрончета и... Така. Кейв сека... Какъв си ти? Отвратително. Това е пролога. Real Time DNA начин... Да, да, добре. Значи има доста неща, които трябва да се случат. Няколко часа преди това. Аха, аха, чай, разбрах какво се случва тук. 18 октомври 1988, 5.42 сутринта. Geological... В течение последних 6 месяцев експедиция моего отца Владимира Ефимова занималась бурением льда и исследованием найденных в нем доисторических ископаемых на станции Антарктида-1. Ага. А что это такое тазгах, ты еще с места на перестала выходить на связь. Сегодня я прибыл в составе спасательного отряда из 4 человек, чтобы выяснить, что произошло. Това е баща ни е отишъл, сега ние сме дошли с трима приятели да го открием. Тогда я еще даже не представлял, что меня ждет впереди. Значи не сме си представили какво ни очаква тук. Вау, какво ни очаква, някакви извънземни, които дори с нямам идея какво трябва да е това. Но да, дошли сме да търсим баща ни, защото няма никаква комуникация. И сега трябва какво става. Find a way to get warm. Намери начин по който да се стоплиш. Имам един въпрос, моля сме на друг език? Не, на английски съм, ама то си е на руски, тъй че няма как просто да променя езика и тъй. И искам да добавя, че тази игра е направена от хората, които също са направили Dead Park. И ето тук има статуя на Dead Park, клона от там. Така че да, просто се знаете. Тук има сейф, който нищо няма в него. Телевизор, който има Aliens и The Thing, а това са филми.
тук му отидем. Какво е това? Flamethrower Fuel 17. Това мисля, че някакви, предполагам, ютубъри... Да, Vivid Place, ето аз няма го знам. Какво е това, че че? Уровена да опускам. A keycard. Йо, бе, искам чек да мапим да... Добре, може да проверим картата. А мога да zoom out на. Ето искам да гледам още по-далече. Значи тук има една сграда, където сме, още две до нас. И тук е това голямото. Ето ще трябва да проверим. А това е... Това да сейфаме. Ами, добре, да сейфаме, що не. Охо, я чакай, тук има някакви... Е, тя потуш не мога ги взема. Яке! Find a way to get on. Ето, намерихме якето с него, ще му се стопим. Find out where your crew has gone. Оп! А, вратата се отвърва в нещо. Да открием къде, къде са отишли нашите приятели. Обаче... А, виждаме стъпки. Значи това, което видяхме преди малко... Джек! Гари! Где вы? Разбира се, трябва само в играта. Алексей, Джак, Хари, къде сте? Но това, което видяхме преди малко в началото на играта, е нещо, което ще се случи малко по-напред. Тъй казвам да ни въведе в играта, да ни покаже какво ни очаква. Явно доста екшън. Нека проверим това, което беше една... Уу, една братва. Оооо, ясо е, взех братвата. Мале, сега ще поводя. Тук има... Оооо, it looks fragile. Ами, да, това не мисля, че трябваше по такъв начин да го откривам. Искам да само на вратата какво пише. А нищо, не мога въобще да се опитвам да я отварям ня. Но нека им. Seems it needs a repair. Значи това трябва да го поправим. Какви неща ще му трябва? Това е valve lever. 27-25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 -
не разбираме какво правим тук, някакви такива други неща. Мера, какво е това? 8-кит. Едно. Взех едно. Взехме цифрата едно. Това тук е Snowmobile Ski. Добре, това не трябва да сложа тук. О. Майко ми, наша с каква сила го правят. Значи, трябва ключ за да го стартираме. А бензин нещо? Ето тук има някакво отворено. Gorge. Take the map here. Picked up the map, Gorge. Я чая, който да е тук. Аз не мога да излизам. Разбира се. Не видим те стим в игрите са много интересни. Тук е някакво друго автомобил, ще се катера. О, не. Какво е станало тук? О, и тук в тях има нещо. Какво е това? Еми, някак... А, чача. Seems there is no fuel. Няма, нали, гориво. Това е нещо като генератор, да, свързва в това. Има червен флаг. Тук е... Need something to open the vault. Трябва ми нещо, с което да го отворя. Ето, отворил го. Ресор... А, тока. Така, имаме и картата за това. Харесвам как няма коментираме това, че... Виждаме доста кетчуп по земята. А тук какво има? Fuel canister. Така, това е бензин. The fuel tanks is explosive, looks like I need to be careful next to it. Значи това може да се взриви, защото тук е бензина, трябва да съм внимателен около него. Добре, ударил го с брадата, това не е най-внимателното нещо, което мога направим. Инвентар, а ето го, keycard, fuel canister. Единствено това, ай, и оръжие, брадва. Я имам, тук може да спомня картата. И тук следих едни та keycard, enter. Да, трябва ми карта, обаче не виждаш тая ръка на прозореца. Явно не. Влез в лабораторията, ето. Пистолет, омага 7 патрона. Това е транзистор. Добре. О, граната, една. Добре. О, не чакай, не отваря, успокой се, бе. Тупак тук е. А, може ли тия врата по някакъв начин да не ги отварям аз, защото те се отварят сами? О, какво е това? Патрони. Добре, харесвам как веднага влязох. И тук... И почнаха тя да налазват от някъде. Искам сейфам, искам просто сейфам. Да, сейфай, докато има някакви отвън пред вратата ни. Те искай се... Оу! О, боже мой, те са много навън. Знаете ли какво? Тя не искам да ги... О! What? Как? Кой? Защо? Стига се отваряли тя врата. Сега влезем тук вътре. Още патрони. Мале, доста патрони има между 7, 15... Аптячка, мисля, че това го видях да го пише. Има и храна, има и стълба. Добре, че тя не мога да отварят врати, толкова са глупави. Оу, чакай. Тея врати не ми харесва как ги отваря по такъв начин. Ще се стресна от някое чудовище, въобще не съм подготвен. Picked up flamethrower fuel 21. Взема някакви неща, човек, аз не знам какво правя тук. Ха! Ох, майко. Explore the... Fix the radio station. Нещо липсва. Ето, оправихме транзистора. Брат, тук няма други неща.
Какво е това? 14 юни 1987. Те са някъде отвън и те просто ръмжат и не знаят как да влязат. О, да, тук сме в безопасност, ме очаквах да има чудовища тук вътре. А, ето го. Намерихме и другият транзистор. Това къде отива? Някъде на там, няма интересува. Към си го правя радиото. А, така... Изехме ключа. 777, говори професор Антонов. Срочно прекратите следование образцов. Они живые, они напали на нас. В пещерах мы встретили еще более ужасных тварей. Товарищ Быков погиб. Нужно немедленно уничтожить образцы, чтобы не допустить их распространения. Я забрал ключ-карту от оружейной у Ефимова. Оружие – это единственный шанс выжить. Их слишком много. Нам срочно нужна помощь на буровой станции. Выдвигайтесь к нам как можно скорее. Значит, хага, че, нали, там хора са загинали, някакви такива неща, трябва всеки да се откаже да се върнат и по всякакъв начин тя да ги спрем да разпространяването им. И да вземем този ключ. А това е за сноумобила. Аха, сега ще отидем при тях. Значи заради това те са отвън. Разбирам вече. А това тук какво се крие? А! Оп! Добре, това може би беше един изстрел. Оп! What? Къде отиде то? Ало? Та има вход, където може да дойде някой. Може би, или аз мога да отида. 16 юли, те или не 16 юли. Някакви същества са открили, които са на 600-700 милиона години или някакви неща. И ако се потвърди тази информация, ще са първите, които са открили това. Брат, това е отвратително, наистина. Начинът, по който ми каза рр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 рrr. Не, тук горе. Моля скоча да се кача там. Мили моя харибота, мисля, че съм готов да ударя един спринт. Ай, видим. Здравейте. Оля майко ви, колко сте много. Здрасти. О! Исках просто да видя, те май не могат да дойдат тук. Вижте колко до дупката, но ви просто нямате мозъка. Добре, нека ни това. И да знам старите си мисля, Дерис Нофил. Няма бензин, брат. Оп. Добре, добавих бензина. Оп, минай през него. Минах през него. Не го сгазах след тая голяма рада. Ушите ми. Сега отиваме към Джордж. О! Get to the drink station. О, мага, ние ще караме. Ой, това е доста бързо. Това ми харесва. What? Тая игра между другото се купува. Не струва толкова много пари. И мисля, че е около час, час и половина. Заради това я казвам, че... Заради това и казвам, че ще има поне още един епизод, защото аз не мога да карам това нещо. Значи имаме спирачка, имаме всякакви такива неща. Оле, майко. Всичко се хлъзга. Това тук има флагчета. А! И аз къде я знам, че има скоко е човек. Те са сложили флагчета, ама аз къде я знам за какво е мой да е опасен завой. Мале. Оле, това е доста интересно. Харесва ми. Доста рядко получаваме в каквито да са игри. Нали, в този случай хорор игрите. Да управляваме някаква кола или каквото и да е, нали, превозно средство. Не знам какво ще стане, ако се ударя тече. Уу! През F2 exit да вие, но се махна от това. Дали има нещо зад нас, не знам. Влиза и затваря. О, мой сейфа ми! Директно сейфа ми, човек, разбира се. Тук имам патрони. Има и нещо друго. 6 септември, 15.40, тук има някаква машина, с която искат да отидем на по-дълбоко. И се чуят как да я подобрят, за да може да отидем на по-дълбоко. Мисля, че взехме всичко от тук, може да се качваме отново на сноумобилчето. И лека по лека да отиваме. Значи сме сейфали, тъй че ако паднем, ще ни върне на това място най-вероятно. Днес не мога да обясня колко съм радостен, че това в момента го има в играта. У, внимавай, че тук има някакви... Лед ли трябва да е това? Не мога разбора, да е някакви замръзни неща. О, какъв е този мост? Не! Какъв е шансът, човек? Точно като ние идваме, това се събаря. Не! Find a way to overcome the book. О, не. Прес F. Добре, че има чудовища. Добре, моля това го мина просто да скачам. О, да, обаче... Не, чакай! О, боже мой. Добре, здравей. Аре, падай, бе. Така, ти си готов? Не, не искам да използвам толкова много патрони. Значи просто няма как. Нещо имаше тук F. А, чакай. А, това е Wooden Planks. Добре, тя ги взехме. О, бър, файн лъвето върка. И сега какво загубих всичките патрони, които събирах толкова много време? Просто да сложа дъски. Оп, и той го взема с мен, защото ми харесва. Това беше малко неочаквано. Я видим.
Бам! Оу, наистина го минах през тайпка. Макар че там къде бяха назад не успяхме да ги минаем, а се тая. Тя тук ги блъскаме. Чакай. Добре, веднага. Ние минахме 4 части. В момента си в четвърта част на играта, де. Аз са 8 части. О, не, тук има такива, които би карат. О, не, тук не мога ходя. О, не, тя ако мога света, знаете ли какво ще направят? Ще ме направят на месце. Здрасти. Аз моля се катерей тук. Вие моля да дойдете, вие не сте, мисля, че толкова умни. Да, не сте толкова умни, обаче аз не съм много умен, защото не знам къде и какво да правя. Айде да видим. Айде, лудя, ела тук. Добре, моля, фаза. Добре, влизам. Оп. И къде не идва. Перфект. First aid, може да идвам. Дрилинг мап. О, да, може. Аз мога гледам картите, чакай, аз забравям. Има патрони. Рискувам го. Опа, отворих. Видях, ама не ги интересува тях. Гранати. Да, пак някакви гранати, човек. Аз не знам къде са тия гранати. Аз ги взимам. Складирам ги за някой друг да ги ползва. Пак flamethrower, fuel. Явно ще има някъде. О. Това е доста грамадно. Някъде ще има когне паргачка. Чакай, че не бях готов за тебе точно. Мислех, че не ме е усетил. Оп, ще дам на играта едно. Стряскаме с тези звуци, защото аз ги чувам се носа буквално ето тук зад вратата. Обаче те са някъде отвън. Отново има сейф, в него има 7 декември, някакви такива. Да, да, тук ако искате да разберете цялата история на играта много по-детално, може да ги четете. Ако отидем насам, си катерим нагоре, ако отидем насам, сме на същото ниво. Явим, някакви щупени дъски. Нищо. Това, о! Иска кейкард, ама аз нямам. Ха. Значи трябва да отидем на другото място. Или... О! О, не, господине! Какво е станало с вас? Някой те е застрелял ли? Ето я картата. Какво виждаме? О, някакъв друг човек! Той как се разхожда? Ето точно он. Он жив. А това е баща ми. Той със сигурност е жив. Ама той как се разхожда, като има хиляди чудовища навън, които като ме видят мен и веднага идват за моето дупе. Сега трябва да отидем на другата страна. Това... Огнехвъргачката! Добре, първо трябва да я вземем. Да начеме патрон за нея. Райфл. Брат, аз получавам някакви патрони. Имам фенер. Гли-гли. Маля-маля, тук много неща има наистина. Та игра ме радва. Защото мога да ги взимам тези неща. Значи сега че имаме братвата, пистолета и огнехвъргачката. Единствено не знам как с огнехвъргачката си още да работя. Но всеки момент ще разберем, защото също тук има нещо. Ай, не. Готов съм за всеки го райфъл, има шотгън и малия човек, тази игра ще е пълна с оръжие. Взека... Добре. Това е много странно, защото ми лагна и... А, майко има още едно. Супер. Ох, майко, той мен е демиджвай, аз къде я знам. И това е отново подобна стая, като преди малко, където бяхме. Търсим патрони, търсим всякакви неща. Тук има някакви неща, които не ми трябват, обаче... Мало, за сега тази стая е едно от най... Ако поеде, защото нищо няма почти в нея. Тук нищо не взехме, но... Отиваме някъде, чай сега. Тук не, тук не, тук не, тук не, тук... Стига де, човек, до сега ми давахте хубави неща. Връщам се думите. Вземе. А, това е гранатомет. Моля. А, това е някакъв бушон. Не искам това да го използвам, защото най-вероятно ще се взривя себе си. Без да искам. Това е 19 ноември. Какво? Тук вече явно тестват някакви неща, защото са в тия стъклените. Оля, майко! Добре, здрасти, чао. Махнете се. Чувам някакъв огън да гори. Не от мен, мисля, че. Чакай. Тук е имало райфъл, е имало. Ей, ще го пропусна. Оле, майка. Здравей, махай се. Нека погледам, какво имаме в инвентара. Имаме фенерче и някакъв бушон. Имаме флеймтровър, брадва и гранатомет. Добре, значи някакъв бушон за някакъв. Аз не знам къде ми трябва този бушон. А, тук пише какво правим. With a flashlight, go down to the dungeon in search of that. Значи сега трябва да отидем долу да търсим баща ни. Имам един въпрос само. Как мислиш, че ще стане това, като има толкова много същества тук, че вие не сте нормални? О, не, те идват. Мисля, че трябва да направим нещо, което не искам го правя. Но, за съжаление, ще трябва да направя.
Я не знаю, ако го стая тъй. А тук бие. Ма не му взим... Ай, махни се, ей, значи. Ма не му бие толкова много. Разбира се, пропуснах един. Къде е това? Ела тука. Мисля, че победих всички и сега мога да се обикарам на спокойствие. Аха, ето тук е това да слагаме бушоните. It looks like the engine is broken and something is missing. Значи това е щупено и нещо липсва. Трябва още един бушон. И мисля, че ще му е дръпна дълчката, това го активираме да ни прати някъде нависоко. Сега трябва да отидем долу при баща ни, което чакай, все още не искам, защото има някакви неща, които пропускаме според мен. Например, ето тук да се качим и да открия, че няма нищо. Значи, че му отида и тук. О, някакви патрони май. Това е граната. 9 октомври, да. Нещо, което трябва да знаете от мен е, че тук няма нищо навън. Имаше единствено една граната за гранатомета. Всичко друго сме го взели, така че въобще не си струваше да хъбя толкова много патрони. Това тук пише да внимавам, защото ако... Яче? Не, добре. Мисля, че ако го застреля, може да стане нещо. Сейфахме и мисля да ви кажа, че от тук ще бъде това видео минали моя Харибота, защото има още от играта, която трябва да играем и няма да успеем за един епизод. Отново да кажа, че тая игра беше подложена от вас в коментарите. Пробвах я и честно казано ми харесва. Даже, нали, както ви казах, тази игра е направена от същите хора, които са направили Dead Park 1 и 2, които ги играхме преди време, и те бяха също интересни, но тази е доста по-различна, нали, има някаква истинска история, тъй казвам, нали. Единството, което е странно на тези игри е, че екшена е много. О, откъде ги чувам това, бе, човек? Гледай, някой се... Откъде се спамват? Дори не знам, явим тук вътре има ли нещо. Оле, майко! Играта е интересна, допада ми, няма търпение да играем още един, какъв ще е края на тази игра, защото явно има още 4 части, които трябва да изиграем и да разберем какво ще се случи. Ако видеото ви харесва, искате още подобен видео, ударете бутона за харесване, абонирайте се, станете Харибо. В Sunday Habit има Харибо мърч, а в GPLBG може да използвате кода HARI за още 5% бонусване на цялата ви поръчка по всяко ново време, така че всякакви линкове ще намерите долу под видеото, описано в коментарите. Благодаря ви, че гледахте, а сега идваме за златните Харибота. Членовете на този профил, които ще бъдат изписани тук до мен, така че абонирайте се, който е член, който подкрепя профила за още повече видеа. И сега, чай, като задържа шифта... Моя... А! Добре, като задържа шифта, идва някакво чудовище, аз му пръсна главата с всичките патрони в него. Извинявайте, чакай. То си клати главата и някакво вика... Не, ти не ми победи. Това е месеца на хорор игрите, на хорор видеата. Оп, спря си клати главата. Тестваме всякакви страшни игри, които предусто не бих ги тествал. Тук има някой? Не, мога да вляза в тази стая да съм на безопасно. Много интересна игричка, много странно отново казвам. И нямам търпение да видим по-напред какво се случва. Така че, да, хора, благодаря, че гледах това видео, до следващото видео и довиждане.